Слушала. Едната аз друга се малко не ми чу. Много малка. Ти си Гошо. Гледай как се използваш да изстрелвани във Това е вода. без замотан. А? Добре. Не правим видео. Само ете бабгасти на... Дини малко скот. Това кал не мога. Аз ще го вкарам там. Я ми дай само дясно търкай. Има и във водата. Чакай да навиопи. Bueno. Вау, майсторе. Това е кеф. Да не е голям сом с мека варица. Това е кеф. Колко кила е горе-долу? 30. То ще го... То 30 има. Браво. Браво, Ванка. На гошката вариците ги... Ти своите ги фърли. Че съм? Заковал ли е хубаво? Да. Вкара му Я виж тук. как е фанал. Обаче макарата е Слабичка ли? слабичка. Някой голям. Огъва се на големия заминал. Иначе това. Иначе тая е професионално. Професионално човече. Клещи ще трябва Чакай да да тук.